Казвай. Съвет. Един съвет. По-силно. Един съвет. Никога не дейте да взимате някои риби от моретата, язовирите или реките, защото те също са живи същества като нас. Вижте как се прави с тях. Така, вади. Да, кензах са. Сега фани по-отдолу. Коля. Да. Ето така се прави. И хвачи. Те като почна да излизат, ще стане лесно, давай. Видяхте ли, дами и господа, те дори са тежки. Ето, видяхте ли? Това е трудно. Дайте панталоните ви. Тате, ти ще го пътиш ли във Фейсбука клипчето? Не. А? Не. Защо? Защото В рибарския ти сайт. никъде няма да пуска. За създаването на язовири аз са плана. Които са умрели, ще ги вземем да ги изядем.